Здравейте! В момента ще ви покажа как да промените текста, който е в полето, където трябва да се въвеждат клиентите адреса за доставка. Както виждате тук, в момента пише адрес за доставка или име на офис на Speedy. За целта трябва да влезем в настройките на фунията, след което даваме на Custom Code. И в това меню, където е Custom Head Markup, е текстът, който пише в съответното поле и може да го променим. Може да напишем адрес за доставка е код. След направените промени натискаме запис и вече като отворим самата страница, отидем на чекаута и ето, вече е променен. Адрес за доставка е код. Това е.